България и Съединените щати препотвърдиха стратегическото си партньорство в сигурността и отбраната, енергетиката, върховенството на закона и икономическите отношения. Това стана ясно от срещите на американския държавен секретар Джон Кери у нас, президента Росен Плевнелиев, премиера Бойко Борисов и външният министър Даниел Митов. Какви ангажименти по американския държавен секретар ще разберем в следващите минути от обобщението на Ирина Цонева, която сега е на пряката ни линия. Ирина, в какви сфери можем да групираме днешните теми, обсъдени в София от Джон Кери? Добър вечер, здравей! Добър вечер. Както и вие вече казахте, 4 бяха стратегически важните теми, по които днес вървяха всички разговори на американския държавен секретар у нас. Сигурност и отбрана, енергетика, върховенство на закона и борба срещу корупцията, както и сътрудничество в образованието и културата. Джон Кери се обяви категорично за енергийната независимост на страната ни, защото по думите му никоя държава не трябва да зависи от друга в тази сфера и определи като важен приоритет за България до изграждането на интерконекторната връзка с Гърция, особено след окончателното решение на Русия да не строи газопровода Южен поток. Кери обаче наблегна и на факта, че продължават разговорите за строежа на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй по технология на американската Уестингхаус. Многократно посочи и необходимостта от издигане на ново ниво на върховенството на закона у нас, както и поемане на път към много сериозна борба с корупцията и организираната престъпност. Иначе американският държавен секретар дойде у нас от Швейцария и кацна на правителствения вип на летище София малко след полунощ. Първата му среща тази сутрин беше с държавния глава Росен Плевнелиев, а след нея държавният секретар се разходи до ротондата Свети Георги. Веднага след това пристигна и в сградата на Министерския съвет, където бе посрещнат на входа от премиера Бойко Борисов. След тази среща бе и единствената официална пресконференция на Джон Кери у нас съвместно с българския премиер. С външния министър Даниел Митов бе последната официална среща на Кери на българска територия. Всички разговори негови с българските държавни мъже продължиха доста по-дълго от предвиденото по протокол, а сега подробностите вижте в репортажа, който подготвихме с Вера Александрова. Добър ден! Щастлив съм и наистина е голямо удоволствие за мен да бъда в София. С тези първи думи е изказаното пред американските и български медии, както и на официалните срещи с българските държавни мъже, американският държавен секретар даде ясен знак, че страната му гледа на България като стратегически партньор, както в рамките на НАТО, така и при двустранното партньорство във всички сфери на икономиката и политиката. Нашата цел е да се справим с всички предизвикателства. Америка е ангажирана за постигането на една силна и суверенна България. Това е посланието, което искам да отправя тук днес. Съществен акцент Джон Кери постави върху енергийната сигурност както на България, така и на Европа. Бих искал да подчертая, че в България е много важно да се постигне диверсифициране на енергийните източници и увеличаване на свързаността с съседните страни. Затова Съединените американски щати се ангажират да подкрепят България в този процес и ние с премиера обсъдихме специфични мерки, които ще бъдат предприяти в тази насока. Очевидно визирайки ситуацията с спирането на строежа на газопровода Южен поток, Кери обясни, че щатите добре разбират последствията от този факт и за това са дълбоко ангажирани с привличане на нови инвестиции и създаване на нов енергиен план за бъдещето на България. Затова ще изпратим наш енергиен експерт, който да работи с вашето Министерство на енергетиката в помощ на разработването на този план. В коментар за изграждането на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй от американската Уестингхаус, премиерът Бойко Борисов подчерта, че в момента по проекта действа работна група. И много ясно съм поискал помощ Уестингхаус да бъде инвеститор в този проект и именно тази работна група ще продължи, включвайки и от тяхната Ексимбанк, която е банката на техния департамент, казано по-простичко, да намериме финансово-икономическа схема, която да бъде такава, че да не ни задължава да минаваме дефицита или съответно да се дава гаранция, която би била за сметка на дълга. Премиерът посочи още, че е запознал държавния секретар с българското предложение за изграждането на газов хъб на българо-турската граница, ако разбира се проектът Турски поток се осъществи,
както и с поисканата от страната ни помощ за доизграждането на интерконектора с Гърция с европейски пари. Борисов отново потвърди българската позиция за проучванията за шистов газ, тема, която също беше дискутирана между двамата. Ние многократно сме заявявали, че има мораториум върху проучването за шистов газ до момента, до който се изнамери технология, която 100% да гарантира чистотата на екологията, тъй като тези находища, за които се говори, са в най-плодородната ни част на България. Като ключ към привличането на нови американски инвестиции у нас, Джон Кери посочи нуждата от повече прозрачност в управлението на страната и необходимостта България да засили усилията си в постигане на върховенство на закона и да пресече процесите на корупция. Страната ни получи подкрепа от Кери за съдебната реформа. Колкото по-бързо се осъществи тази реформа и се създаде подходящ климат, толкова по-скоро ще могат да постъпят и инвестиции. В тези важни за страната ви стъпки, потвърдени от премиера Борисов, ние, Съединените американски щати, ще стоим до вас и нашето партньорство е силно, именно защото имаме тези отношения. Българските институции са наясно, че реформите в администрацията и съдебната система са пътя за възстановяване на доверието на гражданите, както и за привличане на повече инвестиции, заяви Росен Плевнелиев пред американския държавен секретар. Президентът е категоричен, че 2015 ще бъде година на реформите и очаква проблемите в енергетиката, пенсионната система и здравеопазването да намерят своето решение. След срещата с Кери, външен министър Даниел Митов подчерта и възходящото развитие на връзките между българските и американските правоприлагащи и правоохранителни органи. Между тях има ефективно сътрудничество в борбата срещу организираната престъпност, трафика на хора и наркотични вещества, киберпрестъпността и корупцията. На въпрос на посвети у нас дали в контекста на стратегическото партньорство между двете държави може да се очаква отпадане на визовия режим с щатите, Кери отново припомни изискването за не повече от 3% откази на визи за български граждани годишно и цитира справка, според която миналата година отказите са били 15%. Иначе, безвизови режим би бил много положително събитие, което със сигурност вярваме ще укрепи връзките между България и Съединените американски щати и трябва да обединим усилията си за ускоряване на този процес. В заключение, след всичките си срещи у нас, американският държавен секретар подчерта, че е видял в България екип от президент, премиер и външен министър, готови за трудни решения, реални реформи и постигане на напредък. Изключително успешна, така пък българските държавни мъже оцениха тази първа официална визита на американския държавен секретар Джон Кери у нас. Иначе по 4 стратегически теми бе договорено създаването и на 4 работни групи. Само да ви припомня, че през целия ден триъгълникът, така нареченият триъгълник на властта, тук между президентството и Министерския съвет, остана напълно празен от автомобили, граждани, допускаха се само журналисти. Имаше наистина драконовски мерки за сигурност, Secret Service и спецслужбите бяха навсякъде, изпразнени бяха дори всички кошчета за буклук и запечатани. До момента продължава, но около да е доста празно. Това е всичко от мен. Благодаря ти, Ирина Цонева, с акцентите от визитата на Джон